Идвай! Мария! Кажи ме, курбо! Искам да те видам гол! Ще го сукиша телефонот! Собличе се гол! И маицата! И това съблечавай! Съблечавай! Да! Да, курво, да! Съблечавай се! Абе, йо, kimse görmedim be, kimse. Haydi. Gördüm görmedim. Kimse söylemeyin. Duydum doymadım demeyin. Haydi, съблечавай се да ти го тура в устата. Ти на мене няма как. Има Ами- сам да стануваш. Ти на мене ще ми го туриш, аз на тебе ще ти го тура. Няма как да стане. За какво? А за какво ти не си ставаш Не в... ти казвам, че Чакай не да ти го тура! Ти мене не можеш да ми вземеш мъжо мой! Аз знаеш какви момчета имам с коли, много тарикати, с пари, а ти се ебеш там с малечки хора. Ти се ебеш с 15 годишни, мене ме ебават големи. Големи мъжи с деца, с жена, с пари. А ти мори вошло. Види моята коса каква е, вошло. Курво, виждай. Какво ти ще си направиш така косата да ми го ядеш с мене? Колески не се обичам, кучко. Ама аз съм розова, а ти си пълава циганка. А аз ще бъда розова германка за тебе с папири. И аз вземам плата германска и мога да ти помогна да ти направя зъби. А ти с мене се понашаш като кучка. Ти трябва мене да ме виждаш като сестра. Да ти го... Каква курва си с тия мустаци, ма, кучко? Какво казваш? Каква курва съм с Каква мустаци? курва си с тия мустаци? Аз съм Гоце Делчев курва. А ти? Коце Делчев, не, ти си македонска курва. Аз съм Гоце Делчев курва. А ти каква си? Не те интересува, кучко. Интересуваме, кучко! Искаш да те направиме проблеми ли сега, кучко? Сега ще запала струят. Кучко, немoj така с мене да говориш. Аз те пощавам като сестра. При мене, когато дойде в Германия, при мене ядеше хлеб. Заборави ли го това, мори да ти го пъкна в газенцето, да ти го пикна? Мечтай си, мила. Аз да си мечта и ти ще мечтаеш с мене. Направо ги убивам. Ти не знаеш да обичаш. За тебе няма любов. Не му показвай ти там у стрима, ще ти го начука в путката тебе. Махни телефона. И пусни моето гаче да Какъв ти го... стрим, да бе, те ти наебе. побъркали се, бе? Ме как въпрека ти пушна снимка, ти пушна, ще сте на лайв, да ти го набута в дупката. Остави ме с... Каква снимка, бе? Беги, Аре, ма, вижда, беги! аре, вижда, аре, вижда! Идвай нагоре в чата да виждам, идвай, айде. Ти с мене ли, ма? Къде, бе, къде, бе? Другата, другия чат, другия, не е това, с другия, когато се пишеше. Това ли, бе? Не, църно беше с него, църно. Ето, бе, беги, църно ма, Да бъде беги, църня ма. хуй. Беги, махни ме, остави ме да си говорам с сестра ми, ти дебела една. А, Сестро, Мария. виж сега! Казах ли? Чуй ме малко, курва. Казах ли ти, че сестра ми е по-яка? Ти ми каза, че не искаш да говориш с нея. Казах ли ти? Не знам ти какво говориш, аз не съм войник. Не си Ах, войник. каква голема курва си! Аз съм курва. Искаш ли да си го набутам този нещо в газенцето ми? Ама той знаеш ли защо е тук? В Оме ТВ. Не знам за какво е, ама аз знам за какво съм тука, а за него не ме интересува. Той е моята сестра. Немой да го казваш ти он. Ще кажеш она. Добре ли? Добре. Ти можеш ли да си...